И здравейте хора, сега ще ви покажа моя дек в Clash Royale. И после ще изиграем една игра. И пишете после в коментарите какво мислите за дека. Това е дека, както го виждате. Evolution Witch на 14 левел. 11 левел майнер. Evolution Skeleton Barrel на 10 левел. Не съм го апгрейдвал. 13 левел Archers. Мини пека на 13. 12 левел Wizard. Mega Knight на 12 пак. И Barbarians на 13. Това е целият ми дек. Какво мислите за него? Кажете в коментарите. И сега ще пуснем една игра. И да видим дали ще се справя. Той е повече купи от мен, ама ще го победя. Ако мога, разбира се. Добре, той удря силно. Ама го победих. Не го победих, просто не ги убих. Сега пускам Skeleton Barrel и той ми праща и горе. Лошо. Пускам с уичката арчерите. И сега да видим Валкира. Ти се шегува с мен. Валкирата. Ще пусна една мина пека. Так му ще убие и Хограйдера. Да пуснем майнера и тука. Сега. Опа. Грешка направихме, ама поне ще го убият и пускаме Skeleton Barrel. И следващия път ще имам Evolution Witch сега. Ги пръскам. Няма какво да стане. Пускам с нея едни пак Archers. И направо ги пръскам. Добре, няма да ги пръсна отново. Ти си шегува с мен. Не, ти наистина си шегува с мен. Как първата игра ще я загубя? Ти се шегува с мен. Аз тък му се справих толкова добре. Да пускам ли тежката артилерия? Mega Knight. Бързо. Не! Как? Не мога да повярвам. Ти първата ми загуба от много време. Сега какво получих пак? Така искам да се ядосам. Дай да го вземем поне тъй. Ама трябва да изиграем още една игра. Сега ще изчакаме за Етос и Multi-Latos. Това. Продължаваме с още една игра. И ако аз загубя. Направо ще рейджбейтна до ента степен.
Той е на 12 левел, както и аз. Искаме и скелетън барала. Така. Добре вървим за сега, ама елитките направо ще го издухат то. Пускаме и Барберианс. Няма да го оставя така. Предната игра направо не знам какво стана. Браво е, Пека! Това е истинската сила на мини Пеката. Буквално да разруши тауъра на... да го направи на нищо. Сега голяма дилема. Ще го сложа по средата. Браво! Браво е! Добре се върви. За сега добре върви всичко. Точно тук да го пуснем. Браво. Майнър. Той беше майнър, да. Или... не се спомням, ако греша, ама поправете. Браво, Пека. Пускам Мега Найт Тейт тук. Той няма да очаква. Ще очаква, защото сега ще... да, очакваше. Зато и му пускам Арчери. И победихме втората игра. Феноменално. Ей, това е. Сега да ги вземем и тест. И той беше... Mighty Miner. Значи. Горе-долу съм го оцелил. 1000 стотинки. Окей. Да вземем и от тук този чест. И това ще бъде от видеото. Дано да ви е харесало и напишете в коментарите какво мислите за дека ми. И това ще бъде чао от мен за сега.